предишния епизод на Малкото пони. Принцеса Селестия любезно ви кани на сватбата на принцеса Мия Море Каденца и... моят брат. Твайли, толкова ми липсваше малката. Как посмя да не ми съобщиш лично, че се жениш? Срещу Кантерлот се надига заплаха. Принцеса Селестия ме помоли да осигуря допълнителна защита. Но още съм ядосана, че дори не познавам булката. Принцеса Мия Море Каденца е Кейдънс. Кейдънс е най-страхотното пони на света. Дано не прекъсвам важен разговор. Кейдънс, това съм аз, Твайлайт. Ага. И мисля, че трябва да бъда с него. Нима спориш с мен? Тя е зла. Видях я да прави магия на брат ми и очите му останаха... Кейдънс не ми прави магии, а използва магия, за да ме излекува. На твое място изобщо не бих се появил на сватбата. Изгубих брат си. Съжалявам. И още как ще съжаляваш? My little pony, my little pony. My little pony. Какво е дружба, се питах всеки ден. Вълшебството й ти разкри пред мен. Приключения, забавления, благородна душа И вярно сърце. Добро да правиш. Е лесно, нали? И вълшебство навсякъде цари. Поните мили, всички тук сме приятели добри. Малкото пони. Приятелството е магия. Ехо! Има ли някой там? Къде съм? В пещерите под Кантерлот някога са били дом на алчни еднорози, които искали да заграбят скъпоценностите там. А сега са твой затвор. Помощ! Помощ! Безполезно е. Никой няма да те чуе. Нито пък ще се сети да те търси тук. Повечето понита са забравили, че пещерите съществуват и за това са идеалното място да затварям онези, които се опитват да осуетят плановете ми. Планове? Какви планове? Плановете, които имам за брат ти, разбира се. Да не си посмяла да сториш нещо на брат ми, чудовище такова! Можеш да ме спреш само ако ме хванеш. Тук съм. Не тук. Не, чакай. Моля те, не ме наранявай. Твайлайт, аз съм. Трябва да ми повярваш. И аз съм затворена тук като теб. Онази Кейдънс е самозванка. Хитро измислено. Слънчице, слънчице, пробуди се калинката. Трупни с копица ти сега. И потанцувай, хей така. Значи ме помниш? Разбира се. Как бих могла да забравя кобилката, за която толкова обичах да се грижа? Трябва да се измъкнем от тук. Трябва да я спрем. Този ден ще бъде перфектен. Точно за такъв ден си мечтая още от малка. Всички понита ще ме гледат с възхита и ще кажат, че изглеждам прекрасно, но не знаят, че успях да измамя всички тях. Този ден щеше да бъде перфектен. Точно за такъв ден си мечтая още от малка. Но вместо торта да си хапна и да се веселя с приятели, може сватбените камбани да не зазвънят за мен. За роклята изобщо не ми пука. Не искам торта, нито пък брачни обети, защото ще излъжа, ако кажа, че искам и добри, и в лоши дни да бъдем заедно. Истината е, че изобщо не ме е грижа за него. Не обичам аз младоженеца. В сърцето ми няма място за него.
но все пак искам той да бъде мой и само мой. Трябва да избягаме и начин да намерим коварния план да спрем. Надежда ли? Бих излъгала, ако кажа, че не се боя да го загубя заради онази, която иска да го използва само, а не да го обича и да го цени ден след ден. Ах, как обичам младоженеца! И само той е в мислите ми завинаги. О, Shining Armor! Скоро ще бъда аз при теб. Най-сетне настъпи мечтаният момент. Ще стана аз булката щастлива. За сватбата няма да успеем. Ще се ожени той за самозванка. Shining Armor ще бъде мой и само мой. Благородни кобилки и жребци, събрали сме се да станем свидетели как принцеса Миаморе Каденца и Shining Armor встъпват в брачен съюз. Няма да успеем да го спасим. Ще успеем. Само трябва да намерим. Ето. Никъде няма да ходите. Принцеса Каденца и Shining Armor, с голямо удоволствие ви обявявам за... Спрете! Защо е толкова обсебена от брат си? Защо трябва да съсипва най-хубавия ден в живота ми? Защото този ден не е твой, а е мой. Какво? Как избягахте на шаферките ми? Искам го! Хитро, но все пак закъсняхте. Не разбирам. Защо са две? Тя е метаморф. Приема облика на любимото ви пони и набира мощ, хранейки се с любовта ви към него. Точно така, принцесо. И като кралица на метаморфите трябва да намирам храна за поданиците си. В Еквестрия има повече любов от всяко друго място. Моите събрати метаморфи ще успеят да погълнат толкова много от нея, че ще станем по-могъщи, отколкото някога сме мечтали. Няма да успеят. Защитното заклинание на Shining Armor ще им попречи да стигнат до нас. Съмнявам се. Нали така, скъпи? Нали не искаш да се върнеш в пещерите? Откакто заех мястото ти, се храня с любовта на Shining Armor към теб. Той става все по-слаб, както и неговото заклинание. Моите слуги вече започват да го пропукват. Може и да не е мой съпруг, но вече е изцяло под мой контрол. И, за жалост, не е в състояние да изпълни дълга си като капитан на кралската гвардия. Не и мой Shining Armor. Скоро моята армия от метаморфи ще нахлуе тук. Първо ще завземем Кантерлот, а после и цяла Еквестрия. Не! Няма да успеете. Може и да си попречила на Shining Armor да направи заклинанието си, но след като толкова безразсъдно разкри истинската си самоличност, аз ще предпазя поданиците си от теб. Принцесо Селестия! Любовта на Shining Armor към теб е дори по-силна, отколкото си мислех. Като я поглъщам, аз съм станала дори по-могъща от Селестия! Елементите на хармонията трябва да ги вземете и да победите кралицата с силата им.
И да бягате, не можете да се скриете. Бързо, бързо! Май ще трябва да го направим по трудния начин. Как така? Те са метаморфи. Те са метаморфи. Не се остави да те разсеят. Трябва да стигнем до елементите. Те са единствената ни надежда. Положението стана много шантаво. Аз съм истинската аз. Преобрази се в мен. Нищо особено. Няма да ти се размине. Туайлайт и приятелите й ще... Какво искаше да кажеш? Нали разбираш, че сватбеният прием се отменя? Вървете и се нахранете! Не е ли забавно? Туайлайт през цялото време усещаше, че нещо не е наред. Но вие бяхте прекалено улисани в приготовленията, за да осъзнаете, че е права. Извинявай, Туай, трябваше да те послушаме. Вината не е ваша. Тя успя да заблуди всички. Наистина успях, нали? Този ден ще бъде перфектен. Точно за такъв ден си мечтая още от малка. Скоро ще властвам над всички, над всеки жребец, кобилка и конче. Кой казва, че едно момиче не може да има всичко? Бързо, иди при него, докато още можеш. Къде? Къде съм? Свърши ли сватбата? Всичко свърши. Заклинанието, направи го! И каква полза от него? Моите метаморфи вече вилнеят из града. Не. Заклинанието ми е безполезно. Нямам сили да ги отблъсна. Любовта ми ще ти вдъхне сила.
Прекрасно, но напълно безполезно чувство. Не се тревожи за мен. Добре съм. Сега трябва да организираш истинската сватба. Разбирам защо кралицата на метаморфите искала да бъде с теб. Но как си убедил прекрасната Кейдънс да ти стане съпруга? Казах и, че ще спечели не само съпруг, а и една прекрасна сестра. Благородни жеребци и кобилки, събрали сме се да станем свидетели как истинската принцеса Миеморе Каденца, Само принцеса Кейдънс. как принцеса Кейдънс и Шайнинг Армър встъпват в брачен съюз. Силата на любовта им е неоспорима. Пръстените, ако обичате. Обявявам ви за жеребец и кобилка. Победата е колкото тяхна, толкова и твоя. Ти устоя на съмненията й. Действията ти успяха да ни върнат истинската принцеса Кейдънс. Да се научиш да вярваш на инстинктите си е важен урок. Рейнбоу Даш, започвай! Най-хубавата сватба на света! Здравейте, понита. Изпуснах ли нещо? Да започваме истинския купон! Любовта разцъфтя. Красива булка, младоженец хубавец. Две сърца се сливат в едно. Тази връзка е ненарушима, защото любовта разцъфтя. Красива булка, младоженец хубавец. Любовта разцъфтя. Започвате нов живот, в който има място и за нас. Твайлайт, това нямаше да е възможно без теб, сестрички. Обичам те, Твайлайт. И аз те обичам.
готова ли си да тръгваме? За малко да забравя. Това вече беше страхотна сватба. Така ли? Чакай само да видиш какво съм приготвил за аргенското парти. Ролите озвучиха актьорите Живка Донева, Мина Костова, Татяна Етимова, Мартин Герасков, Десислава Знаменова. Преводач Живко Тодоров. Тон режисьор Георги Калудов. Режисьор на дублажа Веселина Стоилова. Адаптация VMS.